Екипи на русенска фирма режат клони и дървета по улиците Плиска и Доростол, както и на булевард при Дунавски. Подобна акция предстои да бъде направена и по Борисова. Там част от кестеновите дървета закриват пътните знаци и създават непосредствена опасност от пътно-транспортни произшествия. Затова разпоредихме по основните улици с така буйна растителност да се открият всички знаци, а там, където е невъзможно да се изместят знаците, защото има и по-малки дървета, които няма как да се подрязват. В момента в Русе има 150 000 дървета, част от които са болни, опасни или стари. Клоните трябва да бъдат изрязани, защото застрашават граждани, минаващи по тротуара отдолу, а има опасност, пак повтарям, от пожар. От общинска администрация заявиха, че сигнали за опасни дървета се приемат в Центъра за административни услуги. Заместник кметът по комунални дейности Свилен Иванов разясни, че жалбите трябва да са в писмен вид. Това означава, че ако видите опасно дърво и решите да подадете сигнал, трябва да отидете до общината, да се наредите на опашката за граждани, да напишете писмено оплакване и да го адресирате до кмета. В такъв случай, за какво е горещият телефон, се питаме ние.